It's home. Unless the cottage. I used to have a leash. None of this is really like that. Yeah, that's one of my favorite things. Right? Yes. Okay. Oh, but I remember that. Is that it? And then you just can't tape off? Huh? I love that tape off. Представляю една стая в лодж. Това в далечината е City Center. Така се води центъра на Big White. Но тук можем само да си го представим. Вюто ми. Интересни неща се случват. И това е малко сняг за Big White. На нас ни казаха, че ако дойдем тук на планината на разходка, когато снега го няма, пролет или лято, няма да искаме да правим ски. Толкова е стръмно. Някои места са толкова стръмни. И по принцип се води нормален сняг до 2 метра. Това е вюто ни. На първи етаж, тъй като в последния момент решихме да идваме тук. Тук ще сме само 3 дни. След това заминаваме на друго място, където първоначално искахме. Привет, привет! Сега ще ви покажа и от другата страна. Не сме си оправили нещата и дори не съм включила камината. Трябва да намаля температурата в стаята, ще се включи автоматично камината. Там си сушим неща. Малко не сме си оправили работите, но тъй като моите хора ще се приберат всеки момент, и аз исках да включа да използвам този момент, докато приготвим обяд,
ви каже привет, да ви покаже какво представлява едно ходене на ски в Big White. Този път пътуваме с Instapot, тъй като има функция за пара, приготвяне на пара и аз нося много зеле. Този път установих след Boron Lake, че зелето пътува и се приготвя много лесно. И сега, особено както искаме нещо по-топло, направо се чувстваш по-нахранен с леко зеленчуци на пара. И така може да се консумира и повече. Повече фиброзно, билката на фибри храна. Зеле, моркови. Сега ще отворя хладилника да ви покажа още какво. Пътуваме и с моята кана, която е за затопляне на вода. Тук има, но аз съм ги отделила нещата, които не ползвам. Котлон. Тикан, това е моята кутия и кафеварка и разни други неща съм отделила там горе. Иначе се предлага микроволнова печка, това отгоре са си мои неща. Всичко останало си е оборудвано. В кухнята съществува. Това е тук отдолу. И в шкафчето имам абсолютно всичко, което трябва. Ние, когато тръгваме на ски, тъй като отиваме на места, където няма ресторанти за нас, това всичко тук е бърза храна. Не искам дори да споменавам какво има, тъй като ние се намираме на един ирландски паб и така мирише на... И аз не знам точно на какво. Но дори имам и голяма купа. Всичко има под ръка хладилник. Това е джинджифилова вода. Взела съм едно сладко, тъй като децата много-много обичат това сладко. Това са съставките на сладкото. Не знам дали успявам да фокусирам, тъй като на мен малко ми е размътен погледа от ските, по което децата много обичат. И когато пътуваме, направено с диви плодове, горски плодове. Маричко има захар, тръстикова захар, но е добро, добро сладко, особено за децата. Има пектин. Пътувам с бадемово мляко. Тук имам още едно бадемово мляко, което е направено с филтрирана вода. Вижте, сега ще ви покажа моето мляко, тъй като има запитване. Това е с филтрирана вода и от цели бадеми. И вече е обогатено. Когато пътуваме, идеално на нас не върши работа, и тъй като има ванилия. Тъй като има ванилия, е вкусено. Пътуваме с като това са нашите мазнини. Всичко, само мазнини, за мазнини си носим ето това. За една седмица. Горчица, която е направена от горчицата, буквално за да минимизирам от мазнините ли. Ето това е направено от маничко, има и сол. Не мога точно да фокусирам, не мога да прочета, но мисля, че има и органично, мисля, че има и куркума. Направена е с куркума, бях сигурна. Ето това е. Освен Instapot, каната си нося нитроболит. Това е цвекло. Цвеклото пътува много лесно. Марули. Това всичко са марули. Моркови, които са леко замръзнали, тъй като ги сложих най-отгоре. Се оказва, че това е за замръзяване. Лук и целина. Това са зеленолистните ви. Сега ще си приготвя... Това е моя хладилник. Ще си приготвя маруля, морков, круша задължително. Тук си носим още неща. Нутрабулета. Не съм ги извадила, не съм ги подредила, тъй като ние едва ли ще ги ползваме. Овесени ядки, дехидратирани смокини и форми. Тук са вече спагети, които са от кафя Форис. Азовлет, сусан и тикър. Семе, това винаги да говорим. Може да направя списък с нещата, които винаги пътувам. Купувам ги от балк, затова с номерче. По този начин пътувам. Имам една турба с зеле. Не знам точно коя е. Но това са само плодове. Тази кутийка е суша. Плодове и две маринара, които са доматено пюре. Доматено пюре без нищо. Много е изчистено. Сега ще ви покажа. Пак за овкусител. Това е органични домати. Ще фокусирам, тъй като сега не мога да прочета. Има и зехтин. Така че виждате ли, мазнините винаги попадат. Ще аз как пътувам с тиква, банани, много ябълки. Моите хора си идват. Ябълки и зеле. Тук имам още ябълки. Цитрус, ябълки и още какво, и банани още. Неща, с които винаги пътувам, това са си основни неща.
за мен не са екстри. Сапун, който ползваме за всичко, дори за можеш с него да си измиеш зъбите и можеш да измиеш чинии, но на нас не ни се налага, тъй като ние не ползваме мазнини. Само зеленчуци на пара. И това е балсам, който се оказа доста добър. Канадски балсам, канадска фирма, но много-много съм доволна. Ще ви говоря за него друг път. За да видите неща, които аз търся. Кокосовото масло, крем за пръснене, защитен крем за слънце, който е чист, без никакви токсични неща в него и в повечето случаи купувам от детските щандове. С това пътувам. Само маскара ползвам, аз не ползвам други продукти. Паста за зъби с кленов сироп. Моята паста, която ние не ползваме. Опция едно, че мога да блендирам в моя нутрабулет марулия, морков, да затопля вода и да блендирам, да направя топла супичка с лимон и да поръся тиквено семе. Това е опция едно. А другата опция е да измия марулята и да нарежа морковите на мънички лентички и да блендирам тиквено семе с топла вода и лимон и да стане като дип. Затова сега ще си приготвя зеленчуците и когато моите хора се приберат, ще попитам какво им се иска на тях. Също имам сгряващи подправки. Вътре всичко риган, кимьон и черепер. Пътувам с витамин D и витамин B12. И чайчетата. Любими чайчета. Лайка, зелен чай. Измивам марулята и изполивам с чиста вода. Сега ще я подсуша. Морковите по същия начин. Бърз обяд. Thank you.